играта и брат между другото ето... Тук що започна, когато кажа здравейте, там не записваш. Майче. Oh, I'm sorry. Какво става, пичове, днес, както виждате, ще играем в Фили Спинър игра. То път нямаше да има интро, защото все пак Фили Спинър. Какво е толкова интро на Фили Спинърите? И аз не знам. Аз играя, тук играем си. Чудите като друг звук. Да, неговия спинър издава друг звук. А моят Играя, спинър... докато имам 6% батерия. Аз па играя докато имам 12% батерия. Така че това видео няма много... Може и да бъде даже по-кратко и от миналите ми. Съжалявам, но това е положението. Нямам батерия. Забравя да си го зареда. Само ще трябваше да си заредя телефона, защото както разбрахте, имам си гадже. Какво? Имам заглавие. Имам заглавие с моето гадже. На Minecraft втори мод. Той другите ютубъри си казват през хората, че имат гаджето. И ги показват даже. Аз мисля да направя някакъв влог с нея. Другото, виж колко ми е рекорда. Виж колко ми е рекорда. Забрах се. Вау! И сме 16-то. Отивам да проверя дали титко и това стане. Не проверява и ще стане лошо. Що? Ще последват. Това видео ще е най-краткото, което съм правил в живота си. Сега колко ще стъчи на телефона ми не е беган? 17-19. Какво става? 4%. От нищо изкарах 16 000. Да, той ти дава така. Тръгните на спинера му. И хората, тук ще си казвам, защото ми свършва батерията, а и не искам да ми се изключи таблета. Бай-бай, ако искате да направя влог с моето гадже, ще го измисля някак и чао-чао.